трябваше да каже, трябваше точно така да каже на Андрей, че да ходиме на вечера. Ние влезнахме първо влезнахме. И после се молихме, после започна да се молиме, да правиме, да таковаме, да се смееме, да си хапваме. И след това, другия път, отидахме на църква. И после, когато отидахме на църква, Бог каза на Андрей, отивай и кажи на Гошко как се казваше? Кажи го. Кое? Да отидеш с гостите, където дошлиха, да отидеш да ги поканиш на вечера. И Андрей каза, разбира се, Господи, че ще ги покана. И послуша после Бог, и после тати не знаеше какво да каже, да или не. И той... Не, аз знаех, аз приех веднага. И после Бог му каза, кажи да, Гошко, за да може да се порадва Андрей и да каже, разбира се, че ще дойде. И тати ще каже, разбира се, че ще дойде, каза тати. И след това отидахме на вечера. Всички деца, аз се срамувах до сега, и всички деца са направили по много малка молитва. Мария е направила малка молитва, малката, голямата, средната. Всички хора, където бяха на масата, те са направили една молитва малка, а аз направих дълга молитва. И това е другия път да знаеш татите да не казваш голяма молитва, а дълга. Дълга се казва, да, точно така, тате, права си. И аз казах дълга молитва. След това се пребрахме. А другия ден Димитри, той нас искаше да ни израдва, ама без да ни извъдне. И той, защото Бог му каза, названи на Гошко, израдвай ги, за да се смеят, как се казваше той? Да дойдат и да ни извърлят, да дойдат на вратата, да ни изненадат като гости. Да. И Бог така му каза, за да не назвъдне и за да може ние да се радваме, да забавляваме. И след това ние искахме така да направим, защото Бог тогава на нас ни каза. И после ние отидахме. Ние върнахме жеста и го почитаме по този начин. Да, и после ние лекичко отидахме и ги зарадвахме. А Александрина много е добро момиче и ни е дала сладкиши. Ама ние казахме по-добре не, защото първо трябва да си играеме малко и после да идеме ядене и после сладкиши. Докато тръгнеме, защото Александрина е много добра, а Коки не е толкова, защото той се би, само ми дърпа малко така косата, а Лино без това, как се казваше... Димитри, колко деца имат? Моя приятел Димитри, колко деца имат? Малкото бебе, Александрина, Коки, Лино... 4 деца. Те имат 4 деца. Както и на Злат приятелката. Да. Искам да кажа на Мария приятелката. А ти искаш ли да имаш братче? Искам 3 братчета да имам. Не, но, а 3. 3 братчета. Там пак числото 3. Искаш да сте 5 деца общо? Не 5, 7 деца. 4, ние сме сега 4, сега като добавим още 3, защото 5, не искам да кажа 4, плюс 3 прави 7. Да. Това пак, там е числото 3, а в 4 Бог не е създал числото 4, а числото 3, защото аз направо мога да вече съм забрала. Аз мога чак почти до 100 да броя. Ама как може до 100 да броя? Числото 3,
Как си? Ти откъде знаеш, че го е създал Бог? Защо не е 4, а 3? Защото Бог е създал числото 3, а не 4. Защото 4 прилича като четворка. А 3 какво е толкова божествено в тройката? Що е толкова? Що го е създал 3? Що така мислиш? Защото 3 мисля, че е хубава оценка. Защо е хубава? Защото... Какво е създал с 3? Звезди, слънце, луна. Защото е създал 3 работи Бог, защото е създал. Браво, Мерка. Какво е създал? Я кажи. Той е създал, първо създал слънцето, после луната и накрая звездите. Тати, един път Бог каза на тати, Гошко, каквото ти имаш, каквото хубаво и божествено за Бога имаш, за мене каквото имаш, каза Бог на тати. И каквото имаш, Гошко, го дай на всички, го дай на църквата, на пастора го дай. И Бог послуша, и тати послуша Бог и после го е направил. И после ангелите отидаха при тати и го закриляха, защото той много вярва в Бог, много, на 100% вярва в Бог. И затова, че аз много обичам да подарвам и аз... Неща? Да подаряваш неща? Да, и аз тук съм... Имаш голямо сърце, искаш да кажеш. Да, и аз един път написах нещо такова, ще напиша след малко на тати, ще направя такъв подарък, някакво слово. Добре, слушай сега. Някакво слово, там ще напиша и такива работи, сърца, звезди. И аз мога вече една звезда от TikTok съм видял. Значи е така, първо като А, така направиш А на А, направиш само е така, после нагоре, после надясно, после надолу. Браво. Добре, слушай сега. Сега баба и дядо се нуждаят от една божествена молитва. Аз и ти сега, точно на този момент, спираме да говориме и ти започваш да ни водиш в една кратка молитва и аз ще се включа в това, а те двамата от компютъра и те ще се молят, те ще се затворят очите и всички заедно ще си представиме четиримата, че сме в една църква и Бог ни е закарал в една хубава църква и ние сме с бели дрехи и се молиме и хвалиме Бога. Може ли да го направиме? Да, дай ръчичка. Имам бяло. Айде, давай. Затваряме очите. Айде, баба и дядо, молиме се. Доротея ни води. И аз продължавам и вие се молете. Искайте от Бога, искайте от Бога, искай от Бога, бабо, дядо. Искайте от Бога. Халелуя, татко, навеждаме глава, Исусе. Доротея, може да почнеш да хвалиш Бога, аз ще стръгна след тебе. Халелуя, татко. Халелуя, тате, халелуя. Господи, молявам ти се, Господи, когато отиваме на Твоята божествена църква, на Твоето място, където и Ти там ще бъдеш, Господи. Халелуя, Господи. Където ще закриляш всички хора, ще извикаш ангелите, за да ни закрилят всички дни хора, даже ако навярват на Господа. Закриляй ги, Господи, закриляй ги, за да повярват още повече за Господа. Амин, Господи, халелуя. Закриляй ги, Господи, закриляй ги. Благослави дядо ми и баба ми, Господи. Това малко дете искам да изцелиш. Искам да изцелиш, Господи, това малко дете. Искаме, Господи, искаме и баба ми и дядо ми, Господи. Искам да изцелиш, ама тя вече е изцелена, Господи. Благодаряме ти за изцелението на баба ми и на дядо ми, Господи. Тя вече е изцелена, Цари, Господи, нека да цари мир. Ти няма нека да има любов. Аз няма никога да кажа, Господи, че тя въобще няма да бъде изцелена. Ама тя е вече е изцелена, Господи. Нека и в моя дом да има, Господи, спокойствие. Тя вече е изцелена, ти вече нека да има спокойствие, татко.
Нека да цари любов и старение Ти да ми има в каза, къщата на баба ми и на Господи, дяда ми, когато Господи. Благославяй ги, бях Господи. на Нека с Теб, църквата, ти Господи, ми чрез каза, Теб, че Исусе, никакъв тикток. да взимат правилните Никакви решения, Татко. тиктоци. Ще Докосвай, изтрия Господи. този тикток. Докосвай по този Обещавам божествен ти, начин. Господи. Ти си единственият Всеки голям ден Бог, Господи. ставам, молим се. Благодарим Ти, Татко. Не ми е важно да си Благодарим ти, оправям Господи. леглото. Не ми е важно да си Благодарим мия ти, Господи. зъбите. Не ми е Благодарим важно ти, татко. нищо да правя, особено колкото къщата. На мене ми е важно да се моля и да се поклоним на Тебе, когато ставам, Господи. Халелуя, Татко. Това ми е важното, за да може да се Халелуя, науча още повече на Господа да вярвам, а не околкото Халелуя, другите да си татко. правят татуировки, когато порасна и да пеем такива песни, където залакстър и такива работи. Аз не Халелуя, искам, татко. аз искам за Бога песни, аз искам да бъда Халелуя, чиста бяла, да ми Халелуя, блестят татко. зъбите и да бъда Халелуя. цялата бяла, целите бели дрехи. И другия път, Халелуя, че татко. отида на църквата, Халелуя, не с татко. дънки, не с такива черни дънки, такива с Халелуя, буза, татко. такава черна. Ще хода с бяла буза и с бели дънки или пък с бял клин. Амин, Това ти татко. обещавам, Амин, Господи. Господи. Това, Господи, ти Халелуя, обещавам. Татко. Това в името ти свято, Господи. Амин. Амин, Татко. Господи, амин, благослови, Господи. Хиляди Божи благословения на Доротейка, на Марийка, на Гошко баща им, на Били майка им. Ти бъди с тях, Господи, Ти ги благослови, Господи, Ти ги води. Чрез Твоето водителство, Боже, Ти ги помажи, Господи, да бъдат истински Твои чада, Господи. Не ги оставяй, Господи, в трудните моменти Ти им помагай, Господи. Ти покажи милост, Татко мой, милост Исусе, милост Господи, на моите деца, че повярваха в Тебе, Господи. Ти ги ръководи, Боже, с Твоя святи дух. Ти Халелуя, ги Татко. пази, Господи, с Твоето ръководство, за Твоето, Господи. Ръководи ги, Боже, избави ги, Господи, от лукавия, Халелуя, премахни лукавия от дома им, Господи. Не допускай, Господи, нищо лошо да им се случи. Ти ги Халелуя, пази, Татко. Ти ги ръководи, Господи. Слава да е на името Ти, Татко Слава, мой. слава. Аз Твоята бащина река оставям Слава. децата ми, оставям и моето семейство и всичките ми деца, Господи. Слава, Господи. Пази ги от Сатана, Господи. Махни се, Сатана, не искаме да служиме на Тебе. Вън, Искаме Сатана. на нашия верен Ние баща, всичките, Господи, цялото да семейство се служим служим на на Тебе, Тебе. Исусе. Да сме достойни, Исусе. В името на Исуса Христа те моля, Татко мой. Амин. Амин. Халелуя, Господи. Амин, Татко. Ето, аз сега ставам. Аз ставам сега. Отварям прозореца. И казвам: марш, дявол, марш, вън в къщата ни, вън, махай се. И затварям и той тръгва Навън. тръгва И се изпарява. Вън. Остави ни, ние ще служиме на Бога. и той, дявола, сега тръгва в туалетната, казвам ти. Тръгва сега Алелуя. вътре в туалетната. Халелуя. И ние ще служиме на Бога сега, Татко. Влиза вътре в туалетната и край. Затушва се този дявол, този врагът и повече никога няма да го видим и никога няма да говорим за него. Само за Господа ще вярваме и никога няма да казваме Халелуя, такива татко. глупости. И както аз ще го, Бог ще го успокои да направи тези глупости и както и на злат сестрата да направи такива средни пръза, да не казва хайде да не кляпа и в името ти свято Господи. Амин. Амин, Господи, благодаря Амин, ти. Боже, амин. Благодаря ти, Исусе. Баба, да Благодаря. ти даде здравето, бабо, че си ми много умна, бабо, много. Ето, Бог можеш те това да дарява с ум, Махали, пиши си нещо. с ум, с разум те дарява Бог, бабо. Направи едно сърце на баба ти и на дядо ти. Напиши нейната буква Т. Тинка
Не, аз нещо искам за Бог да напише и после ще го Добре, прочетем. хубаво е. На български или на немски? Може да ми напишеш... На немски го напиши, аз ще го прочета. Не, Или на латинец. български. Добре, Ще го хубаво. направя Немски букви на български. Немски букви на български. Добре, ще го напиша. И На после- 6 години е, първи клас е, знае вече да пише с немски букви, ама да изречението и това, което създава, значението да е на български. Ти представяш ли си? Тинка? Демек, моли се на Бог. Обичайте Бог, го пише с немски букви. Ама го четеме на български. С латинец. Разбираш какво прави? Да. Е, това- Бог те благослови, майко, да бъде умна. Е това, ако не е Бог, това как работи? Кой ще е това друго? Нема кой. Никой, бабо, нема. Ето, гледай сега, виж как си седи и изведнъж почва да пише. Ето, това ми е направила тя, сърце тук, виж? И тук пише сега. На немски букви, давай си сърцето. Слушай, какво пише? С немски букви, българско значение. Давай си сърцето. Никой не е казал нищо, бабо, дедо. Никой. Отишла е, защото оттатъка в спалнята техната имат бюро и там, разбираш? Съм им направил и си учат. Седи на бюрото, това всичко сама го е направила и пише. Слушай сега. Давай си сърцето. Алелуя. Само на Бога. Амин. Да хвалиме Бога. Обичам те, Господи. И още моя тати. Обичам те завинаги. Сърце. И там пишеше някакви I love you. Пишеше някакви. Ти самелираш ли какво става тук? Деда, тя не знае азбуката на цяло. Перфект. А знае да пише, бе, човек. Ти разбираш ли какво става? Това е божествено. Това е божествено. Дедо, наистина, това наистина е чудо. Това е божествено. Тя пише, бе, човек, виж. Ето, тя пише, виж. Д. Тя пише, бе, човек, тя пише. А в момента учат азбуката. Ти... За какво говориме? Ами пети клас, какво ще стане тук? Пети клас, сега е първи. Тя. Значи виж сега, аз от сега съм си казал. Живот и здраве. Тя. Т и А. Тя. Т и А. Тя. Точно така. Аз съм си казал, живот и здраве, сега почвам работа. Тая година не знам дали ще бъде, но до година почвам да уча теология в България. Ще се прибирам, ако е нужно, 3-4 пъти в годината и почвам да уча теология с Божията воля. Тати, как се пише? Тя е изцелена. Как се пише? Компютър. Афел. Виж как създава думите. Това е. И го пише. Ето сега пише в сърцето отгоре, тя е изцелена за тебе. Тя сега ти пророкува. О, баба, дай се те. Не, аз писам. Виж. Аз питам за малкото дете. Добре, ама и за нея пророкуваме, за баба. Тя в момента
И това го пише в Библията. Разбирате ли, хора, какво става? Не знам дали го знаеш това в Библията, този стих, кое го пише. Бог каза, ще дойдат времена, синове и дъщери, малки деца ще пророкуват, казва той. Знаеш ли го този стих? Да. Ето това е живо свидетелство, живо слово. Тя е на 6 години и сега не само, че ти го каза, че ти си изцерена, а тя го записа на лист. Ти си изцерена, бабо. Повярвай го. Благодари на Бога. Тя пророкува, 6 годишно дете пророкува на тебе. Ти представяш ли си Бог как и... Това е Святия Дух. Бог да благослови. Бог да бъде с нея. Амин. Това е Святия Дух. Ето го жив пример. Той работи чрез нея. Малко дете на 6 години пророкува, тък му пророкува. И не само устно, а и го записа. Слава на нашия татко. Благодариме ти, Господи. Благодаря ти, Исусе. А Мария Елена? Вау, Мария Елена и чета Библията. Имаме детска Библия. Тя помни всичко. Тя ми преразказва. Защото аз като чета една глава и после им задавам въпроси, разбираш ли? Какво са разбрали? И тя ми обяснява абсолютно всичко. Тя знае да ми отговори. Тя ме разбира това, което говоря от Словото. Разбираш ли? Като ходи на църква... Как се пише църква? Ц. Компютър. Църква. Р. Ц и Р. Само Р. Църква. А, В. Волк. Wie viel? Oder kannst du Wolke auch? Ist das... Geht beide. Normalerweise ist V. Gleich wie viel. Aber ich mach so. A. Ja. Oder църква. Църква. Точно така. Мария Елена отива като ходиме на църква, дойде един пастор от Африка. Той живее в Германия. Много вярващ човек. И проповядваше. И както проповядваше, тя, понеже беше Мария Елена на центъра, на първите места, защото аз съм до пастора и от компютъра, като чичо ми пускам, намалявам там, учиме микрофони, правим. Готова съм. И снимам с камерата. И после съм учил да снимам до камерата. И пастора как проповядва, той е евангелизатор, не е пастор. Е дошъл и изведнъж е спрел за секунди и вика, извинявайте. Вика, това дете, и сочи Мария Елена, вика, на кое е това дете? Кои са и родителите? А Мария Елена Святия Дух направо е прегърнал, разбираш ли ме? И детето, ама толкова се моли, толкова реве, толкова е изпълнена, че то личи от 100 км, разбираш ли? И после то, където видва от Африка, после това... Не го затваря вътре. Не, защото не се развали. И той само пита, на кое вика родителите? И после... Той се очуди, разбираш ли? Искам, вика, да знам кои са родителите. За да ми каже и на мене, вика, това дете, вика, обича Бог. Бог я обича, ама и тя обича Бог. Тя има присъствие. На мене, вика, ми е достатъчно, вика, това дете да го видя и че аз съм дошъл точно заради това дете, да видя това присъствие на Бога. Слава на Бог. За какво говориме, бабо? Виждаш ли сега Бог на каква църква ме изпрати мене? Сега разбрала ли си вече? Да, бабо, да. Не само аз имам присъствие. Божията воля да бъде. Амин. Той да те помоги, той да те Амин. води, той да бъде с всичките твои дни, да пребъдва в тебе, бабо. Амин. И аз за това отивам, бабо, защото съм изпълнен. Много би става хубаво, когато и самите ми деца се изпълват. И аз го виждам, те отиват с желание. Аз като им кажа от събота, примерно, те нямат търпение, те са готови, те имат желание, те искат да ходят на църква. Разбираш ли? Това е най-божественото. Това е най-красивото, което Бог го прави.
Тати, имаме ли време да ходим днеска на църква? Днеска не. Днеска е събота. Днеска няма. Сега ще имаме нова църква и след време ще имаме библейско училище, което ще учиме децата на български. И там ще имате една госпожа, която тя е завършила в България библейско училище и тя е учителка. И вие ще ходите при нея. А знаеш ли коя ще ви бъде госпожата? Майката на приятелките ви. Нейната майка. Как се казва приятелката ти, она, къде си с нея в църквата? А за Мария приятелката? И твоята, она малката, къде си до нея. Но Мария голямата приятелка, да. Майка й. Тя ще е учителката в църквата. Забравих. Както и да е. Тя ще ви е учителка и ще ви учи. Имаме сега живот и здраве от април месец. Имаме нова зала с много по-голяма църква. И самата сграда, и стаята, и всичко. Имаме отделни стаи, имаме кухня вътре, огромна кухня, да си готвиме. Имаме стаи, имаме мазета, имаме в новата църква, ще направим сцена, ще имаме 2 стаи. Една стая за бебета да се преобличат, да се грижат децата, майките за тех. Ще имаме друга стая, което ще имаме само училище, библейско. Бе, голема работа ти казвам, бабо. Бог подарява, ама знаеш как? В изобилие. Препълва чашата, препълва чашата. Амин, алелуя. Това е много хубаво, защото сега в момента тази църква, дето сме, наистина ни е вече малка и нямаме имаме стая пак, нали, за деца, имаме си тоалетни, имаме си кухня, но е по-малка, разбираш ли? Да. А сме повече хора и се надяваме да станем повече хора, да докараме повече ученици в църквата, да има и новородени християни и Бог ни подари нова църква. Нова сграда, огромна. Огромна. Благодариме на Бога. Много хубава, много хубава. Готова съм. И сега почваме с пастора, говориме в момента, пастор Андрей, и с още 2 човека ще направим сцена от дърво. Ще изградиме една сцена. Всички сме, дал Бог, майстори, изобретателни, кой с какво разполага, машини, това, онова, и ще изградиме една сцена. Леко по леко ще боядисаме, ще оправиме каквото е нужно и така. Добре, бабо, добре. Сега започваме да четем. Айде, чети на баба ти. Тинка. Тинка, давай. К. Забравих К. Какво беше? К забравих, а Г тук съм написала още. Дядо Колю. Дядо Колю. Дядо Колю. И още тук съм написала Георги. Тебе. И сега започваме сега първото започваме. Баба, тя е изцелена. Амин. Алелуя, амин. Та ти го пише тук? Обичам баба. Обичам баба. Алелуя, бабо. Обичам те, бабо. Обичам те, бабата, и още. И като отивам на църква и когато отивам на църква, ще се моля за баба. Ще обличам бели дрехи за Бога. И ще споменавам в молитвите ми баба ми и дядо ми. Тук напиша такова. Да, аз те допълвам. И още Бядо, какво пише? Дядо. И дядо обичам.
И тук още съм написала сърца и една звездичка. Готово. Браво. Дай да си го запазя това писмо. Тук при другите. И като пораснеш, ще ти го покажа. Ето, записала те тук, сърце, баба ми е изцерена, каза тя. Пророкува и го записа. Алелуя. Така че вярвай, ти си изцелена. Амин, амин. Просто почивай в Бога и благодари на Бога. Благодари му за изцелението, а не да искаш изцеление пак, окей? Защото той го е направил преди 2000 години за нас. Той го е направил това. Не е нужно да дойде да те изцери. Ти си изцерена. Ако той ако дойде втори път, той ще дойде да ни вземе, казва Исус. Защото той отишъл да ни подготви място от дясната страна на Бог. А ако дойде на земята да изцери тебе и мене, значи той ще ни вземе. Не. Той го е направил чрез жертва. Той си е дал кръвта. Той е умрял заради нас. Разбираш ли, бабо? Да, баба. Така че благодари на Бог за изцелението и повярвай, че си изцелена. В името на Бога ти си изцелена. Амин, Боже, дано, Господи, дано. Не дано, благодари и вярвай. Благодарим ти, Боже. Така. Амин. Божията воля. В името на Исус. В името на Исус. Баба ми, дедо ми са изцелени, Господи. Ръкополагам, татко, моля ти се, Господи. Благодаря ти, татко. Благодаря ти за тяхното изцеление, Господи. Ти си милостив, татко. Ти си добър, Исусе. Ти си единствения голям Бог, който си държиш на обещанието, Господи. Ти си единствения, Господи. Благодаря ти, татко. Благодаря ти от все сърце и душа за това, което правиш за баба ми, за дедо ми, за моето семейство, Господи. Благодаря ти за времето, което ни подаряваш, да може да те хвалиме, Исусе. Благодарим ти за всичко това, което правиш, Господи. В името ти свято, татко. Изпращаме ти хваление, татко. Издигам те, Исусе. Издигам те точно в този момент, Господи. Благодаря ти, татко. Благодаря ти. Халелуя, тате. Амин. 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 И тук още нещо съм написала. Не за... Това какво е, тат? Значи тук съм написала обичам Бог. Обичам Бог. Така. Както е баба. И още дядо. Браво. Амин, баба, да ти заде дробчето. Браво, бабо. тат. И забравих още да напиша звезди и сърца. Браво, тат. Я се опитай ти да направиш една звездичка. Може да ме научиш, чакай сега. Първо. После нагоре. Така. Не, виж. Първо това е грешно. Окей. Ще направя X. Първо правиш така. Да. После отиваш нагоре. После отиваш тук. После тук. Уау, уникално го правиш. После там. И така. А само, че тук трябваше по-нагоре да го Няма направиш. нищо, да, добре съм за първи път, ти ми учиш се. Така. Браво, татък. Браво, хубаво си го направил. Ама аз по-бързо го правиш. Браво, татък. Сега е сърца. Сърца на тебе ти е лесно, нали? Браво, татък. След малко да ти измием краката, че са в пясък. Имаш ли пясък? Да. Да ти ги измия след малко. Аха. И Бог да е с вас, ангелите да ви закрилят. Ангели има много. По всеки един свят могат да бъдат. Значи и тебе, и дядо може да ви закрилят. И когато някой почива, извинявай, ако да го казвам, после Бог ги взима на небето. И после те стават ангели. Знаеш ли? Да, баба. Да, баба, да. Ама никой няма да казва, аз знам всичко. Така никога няма да казваш. Първо трябва да слушаш мама и тати какво казват, защото не знаеш.
И после няма да кажеш да, знам и да се дразниш. Казва се, добре, ще го направя, тате. И после той така ни учи. Както и аз един път направих една грешка и казах, добре, знам, тате. И после той ми се скара и каза, никога няма да казваш добре, тате. И аз вече го запомних и още ми е в главата. И затова сега ви го казвам на вас. И когато вие почивате, извинявам се пак както го казвам, вие ще отидете при Бог, защото вие не чувате нашите думи и после вие ще го кажете на другите ангели. Сега разбрахте ли? Да, бабо, да, добре. Айде. Добре, дай целувки на баба. Както и на книга Благослови на книгите. денят им. Да ходим да те измиеме и ще се чуеме пак. Дай целувка на баба и на дядо и се чуваме пак. Чао! Айде, обичаме ви, благославяме ми. И ние тук... Де сте казвай, не? Чао, чао! Чао! Обичам ви! И аз те обичам, бабо. Чао! Чао! Чакай, не затваряй за малко. Не затваряй. Айде, скъси го. Затвори ти оттам. Къде? Оттам от мишката, клавиатурата, виж? Там. Айде, дедо, Не, бабо, искам чао! да затваря, искам нещо да покажа. Изгаси телефона ти.